Иди сега. Тая не е хубава, тая трим. Нека с нещо попаде. Добре. И така. Ето какво вече няма нужда от фотошоп. Да, тук се е поразмазало се и не се виждат недостатъците на кожата. Боси! Това са животни, братче. Как такова беше странно. Его точно мен, точно мен, точно мен, пак точно мен. Точно мен, кажи тебе, ето го кажи Иван. Да. Те са ценни всичките, да. Да. Ето Майя и Веси, Майя и Веси, Майя и ние са много се шарени. Дет ни парцали. Като